Yeah, okay, hold on. Let's go. Okay. Просто се камей. Assassin's Creed. Black Rock. И не искаш малко, ще се побием също така. Вижте, всички сте от гиминах. Той иска пич да ми замахва, но нямам се получа от нещата. Бог ме ми това. Аз малко ще ги разиграм днес. Той от маскарчета се топича. И приключваме това боя. Какво друго да ви покажа? Ще покажа моя инвентар. Ще поемам сега. Имам чеца от първо да започнем. Първото нощчета. След това е лен. След това е ягуар. След това хъмбек. Пистол арми. Значи все още за кого става въпрос. Вижте какъв костюм между другото има, не го носа. Тъпи. Вижте какъв имам предвид да ви кам. Днес като цяло ще е геймплей на играта. Ето просто от тук имате си от фото си нареждайте. В остров Хавана сме днеска. Ето имам по целия свят, почти целия, не целия. В смисъл океаните, Хавана. Може да поделим това котенце, ако искаме. Мърка. Какво друго да ви покажа? Мисъл, играта е много забавна и интересна. Трябва да убива животни. Вижте какви яки пистолети имам. Два. От тук още два. Четири. Много са яки мечовете. Доста. Пари това струва колкото да ни се очаква. По-друго ви покажа. Катери с асасинчето на всекъде. Едуард. Първо знаете името. Примерно като
си ходи някой примерно така като си мирно и го убираме. Защото взема онова, бе. Тук има пич. Не, който изпадна. Друго, какво мога да правите? Също да убием куриера, вероятно. Куриера, защото да писва куриера. Не бе, Едуард. Оправиш цял. Шума ти! Так. И куриера просто сега го убираме. Почваме 120 smoke bombs. Вижте, sleep dart. И виждате, вече имам 10. 10 small bombs. И вижте колко набързо се заредихме с куриера. Който е мъртъв. Ей, пич! И смок бомбс, примерно. И газ. И можете да правите всъщност каквото си поискате в тази игра. Вижте колко много хора идват след мен. Качи се, качи се. What? Surprise! Мадафака! Да. Може да се насочвате. Примерно. И това ще е клипчето, дано ви харесва и чао от мен.